Хората могат да управляват много неща, като енергията си, пари, информация, ресурси. Но хората не могат да управляват времето. Това е много важно да стане ясно, че те единственото, което могат да направят с времето, е да се управляват себе си във времето. В този смисъл е много важно как се похарчваш времето на Земята. Всеки може да си представи, че има 100% време и да избере на кое ще си даде това време. Някои избират да си дадат времето за сноуборд, други избират да си дадат времето за танци, трети избират да си дадат времето за работа. Всеки има право да избере. Но в крайна сметка 100% свършват. Има раждане, време на Земята, смърт. Това, което също е важно, че човек, където е вниманието му, там отива енергията му, там отива и времето му. И има безкрайно много неща, които отклоняват вниманието ти и ти крадат времето. Дали ще е телевизора, дали ще е някой, който ти звъни на вратата и иска да ти продава ножове, или е някой доставчик, който на всяка цена държи да ти продаде определен продукт. Има много кръци на твоето време на Земята. И основната ти задача е ти да си дадеш яснота как искам да си похарча времето. Искам ли да си дам вниманието на това нещо или на нещо друго? Във всеки един момент да носиш отговорност за собственото си самоуправление във времето. Основни кръци в работно време са срещите. Тоест това, което може веднага да направим, е да спрем да се срещаме с хора, с които няма смисъл да се срещаме. Или когато се срещаме, да го правим по най-ефективния начин, да е ясно с кой се срещаме, за какво се срещаме, каква е целта и да постигнем резултат накрая, т.е. срещите да завършат с резултат. Друг крадец на време са потоците от имейли. Стотици имейли, които не се отнасят за вас, вие ги получавате, защото някой ви спамва или някой иска нещо да му обръщате внимание. Просто може да си направите добри спам филтри и всяко нещо, с което ви занимават и не искате да се занимавате, да го делегирате. Друг крадец на време, когато получавате некачествена информация. Информация, която е с липсващи елементи, нещо, което трябва да търсите, допълнително да се ровите, да звъните на човека 5 пъти. Качествена информация е нещо, за което не ти се налага да звъниш на някой друг, като почнеш да го ползваш. Да кажем, ние, когато тръгнем да правим кекс, не звъним на кравата да я питаме какво да правим с млякото. Млякото е завършено. Тоест ние взимаме млякото и правим кекса. Но никога не звъним на кравата. Същото и с информацията. Т.е. в офиса ние получаваме такава информация, с която да можем да направим кекс, без да имаме нужда да звъним на този преди нас. Друг крадец на време е изключително бурен са кризите. Настава криза в офиса, защото нещо дълго време е било замитано под килима и в един момент то просто разцъфтява и тогава всички се втурват да спасяват нещо, което би могло да бъде решено на време с минимум усилие. Има много кръци на време. Въпросът е всеки един какъв избор прави с ежеминутните си избори. Къде решава да си даде времето и когато има осъзнатост, когато той търси тая производителност, да постига максимален ефект за минимум време, тогава живота му става по-различен. Тогава може дори да му се порадва на живота, да прави нещата, които са му приятни, да си дава времето, освен за тези неща, които му изискват вниманието и за нещата, които той изисква да даде вниманието си. Едно хубаво упражнение мога да добавя, което може да направят хората, да? Могат да записват 2 седмици къде си дават времето. От сутрин до вечер на едно лище в джоба да си записват. 8 часа закуска, 8:30 пътуване за работа, 10 часа пристигане на работа. И си записват. След 2 седмици, като обобщат резултатите, ще видят всъщност как живеят, къде отива живота им. И ако това, което вият не им хареса, е добре да се променят. И промяната зависи от тях. Това е много лесно, което предлагам, но води до моментален резултат, осъзнаване всъщност ти какво правиш и възможност да се промениш сега.